За всеки от нас е най-добре да живее и работи в региони, които съвпадат с характеристиките на неговия знак, или да избере населено място, което попада под собствената му зодия, казва Марияна Добранова. И именно за това в книгата си Посоките на зодиака тя ни разкрива астрологичната картография като наука, отваряща пред нас още една възможност да разкрием своите най-добри качества и да неутрализираме негативните си черти. Защото характерът ни се проявява оптимално, когато намерим място, което съответства на нашия личен потенциал. Ще прочетете за теми като География по звездите, Четирите елемента в природата, Как да пътуват 12-те зодиакални знака или Кои градове под кой зодиакален знак попадат. Посоките на зодиака е книга-пътеводител, който ще ви помогне да планирате пътуванията си и да избирате спътници, в чиято компания да прекарате най-прекрасните си моменти.